не може да откара. Нека е интересно тук тек да ги го спущи. Знаеш ли какво ще принти утре? То там ще поминат преко булка, ще е дебел. Али, от наша мало и мало троица. По 2-3 литра лади има да си. Как да го хвърля там? Дали го хвата? Epa!